3, 2, 1, записване, проба, проба, така майнешки, отново съм мистър Бит. Фат Санта, който гледа 38 епизод, видя за какво станава въпрос, там у нея кейкчета на 5 евро направо ме изнервиха, както да е, минало за минало, нов ден, нов късмет, 0 часа и 4 минути, мистери музеум. Ще почне 202 евро баланс, не знам, защото така ми дойде. Вика май да не е твърдо 200. Една вратка на 2 евро плюс да е. Така, дали тук, какво ще ядеш? Топ символ, примерно, и де-факто. Вау, 2 коефициента, супер. Изключение трябва да обяснявам тая игра. Стига да е, стига. И това може ли... Бах ти, мистър, бит при бит. На бит и... Що ми го спали долу, бе? 10 текс. Кво е това, бе? Нищо, бе. Пак ти уин. Що ми го дава да го рискуваме? А що не го бих, бе? Take win, аз па таки win, take win, таки win, би ако, аз съм добре, вие как сте? Аз пошо не го бих? Това сама ли ми го дава да го бие или как? Аз ви кажа честно, не съм играл тая никога. Сигурно сега някой от вас се смени, ама... Няма ли такава линия, бе? Трендафи ли? Никога не съм играл. Гледал съм много стримари. Луди неща ме правило, обаче аз не съм я играл. Бати кумарджията съм. Най-известните игри да почна да ги игра сигурно година след като се излезна. Какво значение има, като няма смисъл? О! Късмета на начинаещи. Какво може да ми ядеш? Това... Не знам колко ще е силно, ама Big Win поне трябва да е пълен екран. Big Win каза. Шш, пичо, това било много хубаво това. Какво е това? Какво ми даде се? Калекон 30 евро или Калекон... Плюс 100 евро. А, каква е тази простия сега? Ще направя глупо с червеното. Yes. И какво стана сега? Бонус ли хвана? Какво стана? Аха, стана ми ясно сега. Добре. 8 врат. Май простия направих, не ли? Де да знам. Дайде, дай още една от така... Тъпня. Алло! А? Още една мощна деш. Къде са вратките? 5 вратки. Добре, майче, направих хубаво прости. Или? Big win. Колко си? 40 евро. Айде, дай още една врата да имаш. Врати ли са, какво са, портали ли са, какво са... Пак 40 евро. Мале хора, като не знаеш тая игра и какво правиш? Дай готова, лов ли е, какво е там? Май се прецаках обаче, а? Дай фарон, марон, там нещо. Сега го дава това лов, ама то нямаш... Не, медуза ли е, какво е това? Бъли го, майка. А, не съм се прецакал, бе. Съм прецакал. Има ли още врат? Няма.
Това беше. Да, и съм горен, са 294, тя майче преди това ме записа 100. А не, бе. Не ми е записала. Пак ще натисна червеното. Yes, of course. Какво е това банкет 94? Дай още един повече въртка ли ще ядеш? Какво ще ядеш? А, даде още един. Воде бях 8, сега колко ще яде? Сигурно пак 8. А, 10! Мале хора, често ви казвам, направо не знам тая игра. Гледал съм много стримари, не, американци и такива, англичани. SNS се беше играла, но тя не знам, май такива работи не натискаш. Тя завали, като прибира всичко. Жива и здрава да си, успех. Този път май се наших. Ако ги прибират те 194 евро, там ще е добре. Айде бе, дай от те прости бе май. Ако ги прибират те 194 евро, няма да майят. Там е... Не, 4 броя. Да, не, вика, май, полудя. Сега сигурно ще ми е дебе. Наведнъж. Няма, брат. Не, това беше много грозно. Само 9 евро ли взех? От тези 300 всичко, 9 евро ли са ми дали? А, не, добре. Оф. Аз съм горница, между другото. Аз с 202 евро почнах, нали? Да. Пацанта да го почнах с 200, това с 202. Извратено го почнах. Айде да дигни малко този звук. Айде на 4 шутки. Push Gaming. 200 евро ми взех това бе. С това Fat Santa. Та няма закупване на бонус, нали? Не. Аз записвам? Записвам. И пак видяхме поне бонус. Някакви такива полукупени. Не знам. Мисля, че SNS казино съм гледал да играе тази игра. Ма тя такива не ги купуваш майче. Не знам какво правиш. То беше удобно. Преди месец-два нещо такова беше. Може и 3 да има. Помня, че завалихите са радва там. Парчат стинки. Не завалихите. Базикам се. Аз така обичам да си говоря. На мас си говоря. Използвам черен хумор, така че... Който иска да ми свика. Потом е добре, че ги купих у нея да видим бонус, защото... Как те гледам, тя бонус не показва. Айде до 200 ще върта на 5 евро. А? Напри, Както да го направи. Айде, ме, късмета на начинащия, дай нещо. Чаплички. Чапулано. Айде, ме, нов ден, нов късмет, ме. 0 часа и 14 минути.
едно евро даде. Юху, Юруш! Едно евро. За късмет ми го даде, нали? Аре, ма до 100 евро ще върта така. А, взе да се плаква. Какво са на? Биткоин? Колко е бик? Бей, 20x. Кво е това, бе, мамо, стара се? Втората ще натисна. На 100 евро са. Ще не знам, е на втората, но нещо ми свети втората. Бах ти свети мито. Последна. Майната ти, чест. Хайде сега дай ми бонус на 5 евро, където не ми дадете и дубане. Густо майна Филибето, Филибето на майната, на густо на Филибето, на густо на майната. Ама чапо. Няма го, не знам. Да не си луда да владеш на 5 евро. Дай пак да бие нещо там, че май доса. Той колко евро взе на дуба. 136 ли, какво беше там? Това е някакви много такива извънземни линии прави. Аре, дай го това бонус на за рибима. Да, сигурно повечето от вас сега, да бе, да, никога не е играл тая игра. Мистерио Музеум, кой свят живее. Наистина, пичове, не съм играл, само съм гледал. Не знам, що не съм играл. Интересно е сега. Не е да не е интересно. Това може ли да се би? Не. Аз се зачатках на 5 евро, отиди баланс пак. И шансове само един дали, с много място. И никъде не го вкара. На 60 евро ще будна на 4. Значи имаше такъв залог. Я да ви. Да, на 4. Да, е още 15, братки. Още 202 евро ще станат задно салто. О, почне. То май е добре, че натисна воде, онова червеното. Поне бонус видяхме. Сега вече е времето да кажа. Който не се е абонирал за канала, моля натиснете абониране отдолу под клипа, натиснете камбанката, за да не изпускате епизоди. Сега ще дадеш 2x, нали? Може и толкова за няма. 4x, вау! Така. Музеум, не, мистери музеум. За сифте, мафифте, няма да го дадеш. Искаш просто още баланс да вкарам пари. Знам, че няма да го дадеш. Ай, майната ти. Да, бе. Аз съм от Ливуново или от Три кладенци. Нарочно е, сега го даваш. Да, бе, да. Да зареда още пари. Ще играя пак тая игра, ма не днеска. Айде, изчислима точно, нали? Чао от мене. Това беше 39-ти епизод. Чао, чао.